От община Златица съобщиха в социалната мрежа, че е намерено решение на проблема с питейната вода в село Кърлиево. В последните две седмици беше извършен текущ ремонт на водохващателни съоръжения в пояс 1 на вододайната зона за питейно водоснабдяване на селото. Дебитът на старото водохващане не беше достатъчен, за да снабдява жителите на селото с постоянна течаща вода, като през последните две години в село Кърлиево се налагаше да се карат регулярно цистерни. С направения ремонт на дренажните съоръжения дебитът се увеличи и в момента е достатъчен за захранването с вода за нуждите на жителите на селото. От общината изказват благодарности на рудничната компания Крайчолопеч за финансовата подкрепа и съдействието.